За много години, приятели! Добре дошли в Магическата академия на Жокера. Академия, която е за хора, които харесват фокуси, магии, илюзия или просто са любопитни за тайната. В днешния епизод ще ви покажа един супер ефектен номер. Така че останете до края на видеото да започваме! И така, приятели, преди да продължим с номера, искам първо да ви запозная с моите приятели. Това е Мария. Здравей. И Лакаен. Как си, брат? Много добре, брат, много свежо. Как изкарахте новата година? Туризъм, общо. Кой как си го направи, нали така? Абсолютно. Добре, ами мисля да не бавим нещата, направо да ви покажа фокуса, за който съм ви поканил тук. Нали знаете, по традиция, първо ще покажа фокуса, след това ще го разкрием. А може и да не го разкрием, зависимост от това как реагирате. Ако реагирате готино, може да ви го разкрия, обаче ако ни ва изкефи, няма да го разкрием. Добре, за целта ни трябва една монета. В случая аз съм взел 10 стотинки и един маркер. Искам да бележиш монетата, за да сме сигурни, че това си е твоята монета. Драскай нещо не. Може да направиш хиксче, може да направиш кръгче, може да направиш каквото прецениш. Цялата, абсолютно цялата. Искаш абсолютно цялата да я надраскаш. За да може да се личи. Да се вижда. Няма лъжа, няма измама. Добре, аз ще взема монетата, ще изчакаме малко само да изсъхне. И след това ще я покажем. Даже и аз се поизцапах. Ето вижте как е белязала Мария монетата. След това взимам едно захарче и върху захарчето слагам твоята монета. Ето така. Ето, взимаме монетата. Успяваме ли да хванем добре захарчето и монетата? Добре, а дай си ръката. И сега искам и ти да си дадеш твоята ръка и ме стиснете здраво за ръката. Ето така. Супер. Добре, сега искам да ми пуснете ръката. Това го правим, за да сте сигурни, че аз не мога да шавам, не мога да правя някакви движения. Добре, пуснете ми ръката и да видим, хоп, монетата е изчезнала. Искаш да погледнеш захарчето? Да, даже ако искаш, може така да пипнеш отгоре, пипни отгоре. Усещаш ли монета вътре? Да. Добре, обаче виж, взимаме захарчето, дай си ръката. Само да го скъсаме. Ето е така. Брат! Моята монета е със сигурност. Да. Това е изключително ефектен номер, приятели. Както виждате, но е супер лесен за изпълнение. И сега нека да преминем към разкритието на номера. Интересно ли ви как става? Абсолютно. Да. Имате ли някаква идея? Дупка в захарчето, там я вкараме допълнително? Не. Нещата са доста по-прости. В случая ни трябва една монета, един маркер и едно пакетче захарче. В случая аз ползвам тия по-големите, които са, защото са доста по-удобни за изпълнение. И сега ще ви обясня защо точно. Първоначално аз се дарах да бележиш монетата. Ние отново ще ползваме твоята монета, на която си даже не си се разписал, даже се е задраскала цялата. И какво направих аз? Взех захарчето в ръката, след това сложих твоята монета отгоре. След като свих ръката в емрук, свиваме малко специфично, сега ще ви покажа. Когато я свивам, избутвам монетата максимално към китката ми. И когато си обръщам ръката, ви казвам дайте си ръцете и когато си давате ръцете, всъщност вижте какво правя аз. Пускам монетата в ръката и се хващам сам. В този момент аз измъквам монетата от ръката ми, само че вие не го забелязахте това нещо. Абсолютно не. Да. И това е супер лесно движение. Просто идеята е, когато първоначално подготвяме монетата, да я избутаме максимално навътре, за да може когато обърнем, да ни е лесно да я пуснем. И просто когато минава ръката, това вече е въпрос на тайминг, когато минава ръката, просто пускаме монетата и се задържаме за ръката. Това е единственото движение, което трябва да се репетира и да се научи.
След което вие ме хващате за ръката, както ме хванахте по време на фокуса. Да. А това го правим за зрителя. Това нещо изглежда, че те изолират реално захарчето с монетата и няма как да се достигне до нея. След което ме пускате и аз ви показвам, че монетата е изчезнала. Но всъщност тя е в другата ми ръка. След което ви оставам захарчето, както ти избърза да погледнеш дали има нещо в захарчето, аз просто го взех и забележете, монетата ми стои в ръката, аз просто взех захарчето и го сложих върху монетата. В този момент просто хванах монетата и захарчето едновременно и ти искаше да пипнеш дали монетата е вътре. Да. И аз просто я натиснах така и ти когато пипнеш отгоре, изглежда, че монетата е вътре. Отдолу, нали има нещо? Защото аз не му давам шанс. След което просто скъсах пакетчето и ти казах да си дадеш ръката. И сега ще го направим с гледна точка отзад. Аз тръгвам да изсипвам захарчето, захарчето тръгва да се изсипва и в този момент просто пускаме монетата и въобще няма как да разбереш дали монетата е зад захарчето или е вътре в пакетчето. Тук има такова щурец саунд, може да го включиш. Изключително тъп се чувствам, искам да знаеш, но казвам, че ще ги убия. Ще ги убия с този фут. Не, наистина е много ефектен, но е лесен за изпълнение. Единственото нещо, което трябва да се знае за този номер е просто да репетираме движението, как да пускаме монетата в ръката. Но след няколко упражнения и вече сме готови да го изпълняваме. Ами, Добре? кажа, просто ще ги... почвам да репетирам от вечера Още сега. и не знам. Има Добре, доста захарчета. аз си мисля, че сега някой от вас, понеже по традиция на Магическата академия, сега някой от вас ще трябва да го изпълни. А това ще го определим по време на рекламите, приятели, така че с вас ще се видим в изпълнението на някой от нашите гости. Вие сте запалени по фокусите, но нямате подходящи карти. Magic Division са се погрижили за това да имате достъп до най-яките и качествени тестета. Тях може да ги откриете на www.magicdivision.bg. Също така в сайта може да откриете мърч на Магическата академия. Освен това, там може да намерите нашия първи магически комплект. Очаквайте нови предложения всяка седмица. Следете внимателно сайта, защото най-доброто тепърва предстои. www.magicdivision.bg. И така, приятели, да пристъпим към изпълнението на номера. Мария реши да го изпълни. Аз го изпълнявам. Пака ще играе идиот. Добре. Почвам Какво трябва да направим? Трябва да маркираме монетата. Трябва да надраскам горе монетата. Като мене цялата. И той маркира като те. Почти еднакви станаха, но малко се различават. Пишете в коментарите дали се различават монетите. Така. Какво трябва да направим? ръката. Да те хванем за ръката? Добре. Така. Пуснете ми. Добре. Пускаме. Къде изчезна Няма монетата? я. Къде изчезна монетата? О, майко! Нещо се случи! Стига. Това е твоята монета, къде ти я разписал, брат. I just can't believe in this, man. Много добро изпълнение, браво. Take it easy. Много добре се справи. Направи само няколко тренировки, обаче виждате, дами и господа, колко добре се справи с изпълнението. Това е, казвам ви, трябва съвсем малко репетиции и сте готови да изпълнявате този супер ефектен номер. Както забелязахте, те първоначално въобще не разбрахме за какво стана въпрос. Даже след това, като пуснахме рекламите, си говорихме и той вика, човек, аз си мислех през цялото време, че е вътре. Мислех, че трябва да се реже нещо, пакетчето с захар, да се пъка вътре монетата, но виждате, че нещата са доста по-прости. И това е новогодишният трик на Магическата академия на Жокера.
си видял. Благодаря ви, че изгледахте видеото до края. Надявам се фокуса да ви е харесал. Не забравяйте да се абонирате за канала на Magic Division и ви чакам в следващия епизод на Магическата академия на Жокера.